Вие сте с европейци. Предаване за хората, които променят Европа. Сигурно всеки от вас си е мечтал да започне свой бизнес. Тези, които се осмеляват да направят първата крачка, са чували стотици пъти «Ти си луд». Но статистиката показва друго. 99% от бизнесите в Европейския съюз са малки. В повечето случаи семейни компании, които започват от нула, но се развиват бързо. Европа вярва в силата на идеи, които за околните изглеждат луди. В следващите години за смелчаци в бизнеса ще бъдат отделени над 360 милиарда евро. Но това не е всичко. Има още програми за финансиране, модернизиране и развитие. Протегнатата ръка днес може да даде голяма икономическа мощ на Европа в бъдеще. Само един пример. Преди няколко години в Барселона на двама ентусиасти им хрумва да доставят вкусна храна на хората. Качват 9 служители на велосипеди, за да избягват задръстванията. Уж малката компания вече е оценена на милиарди и работи в целия свят. Нашата история днес също започва с думите «Това е лудост» и за пореден път доказва, че смелостта има смисъл. За този вкусен бизнес в решителния момент помага и Европа. Вижте как се започва от нулата. Хората са като подправките. Едни са сладки и пристрастяващи, други пресоляват живота, от трети водеща е пикантността. А тя е канела. Силна, ароматна и запомняща се. С дълъг послевкус. Обичам да оставам нещо след себе си за по-дълго време, било то в работата или в други отношения. Хем да е ароматно, хем да е приятно, хем да остава след това по-дълго. Диана Пинджурова или просто Диди. Момиче с мечти. Завършила е икономика, но сметките не са голямата й страст. Работила е в банка, макар костюмите да я задушават. Помагала на малки фирми да получат кредити, докато един ден не осъзнала, че животът е един, а времето безценно. Винаги съм знаела, че това не е моята работа. Така малко грешно се насочих. Хората понякога не могат да осъзнаят къде са силни и къде са им слабите страни, намират си работа и влизат в рутината. Докато в един момент осъзнах, че това, което ме прави щастлива е когато правя нещо с ръцете си. И съответно започнах да правя торти, да си пека блатове вкъщи, да си справя кремове и съответно да ги декорирам. Десертите влизат в живота й неусетно. Обича ги от дете. В семейството й няма кулинари. Желанието да създаде съвършената торта я кара да експериментира. Приятелите я окуражават. С тяхна подкрепа и с помощта на свой колега създава първия си миниатюрен цех в стар фризьорски салон. Работи едновременно като сладкар, пекар, декоратор и доставчик. 99% казаха, ти си луда. 99% не повярваха в мен, че нещо ще се случи. Дори най-близките ми хора. Но аз бях твърдо решена, че това нещо ще се получи и дадох всичко от себе си, за да се получи. Факт ето, че то вече си върви и се е получило. В началото прави по 2 торти на ден. Няма нито време, нито сили за повече. Рекламира се единствено от доволни клиенти. В един момент остава без съдружник, но е решена да продължи. С денонощен труд успява да събере достатъчно пари, за да наеме първия си служител. 11 години по-късно при нея работят 15 души. Цехът ѝ е нов и модерен, а тя е един от най-търсените производители на бутикови торти в София. Залага на качествени продукти и оригинални рецепти. За познавачите остава недостижима в декорациите и не спира да експериментира. Сега пък влязаха повече екзотичните плодове, манго, папая. Решихме, че трябва да имаме и такъв тип торта, нали, нещо по-екзотично. И пак сядаме с екипа и обсъждаме какъв да бъде крема, какъв да бъде блата. И съответно правим няколко варианта, сядаме, хапваме, тестваме и решаваме, това ще бъде рецептата. Клиентите понякога рискуват, но пазаруват традиционно. Затова шоколадът остава най-харесван. За налагането на нестандартен продукт е необходимо много време. Хората все повече искат да си поглезат непцата с нещо наистина добро.
И когато то не е добро, те просто не го изяждат, нали, и оставят го в чините. На повечето рождени дни и събития, на които съм била с моя торта, ми прави впечатление, че чинийките остават празни, за което това си е една моя награда. За 11 години е направила хиляди торти за детски рождени дни, сватби и фирмени партита. Компаниите залагат най-вече на вкуса. При децата водеща е декорацията, а младоженците искат да смаят гостите и с двете. Най-бавно и най-трудоемко са декорациите. Особено на детските торти, защото децата и те си имат претенции, разбира се. И като дойде едно малко момиченце на 5 и каже: искам Елза, Ана, Мечо Пух, минимално за всичко да имам на тортата. И това значи много работа. Има торти, с които може цял ден да се работи по декорацията, ако са по-сложни, дори и повече. Работата по сватбените торти отнема месеци. Правят се дегустации, обсъжда се всеки орнамент, минава се и през семейни скандали. Здравейте! Здравейте! Консултациите започват с уточняване на вида на тортата, нейната големина и вкус. Дегустациите са най-важният елемент от срещата, а решението не винаги е лесно. Много смешни ситуации с младоженци. Имам един случай, в който булката се разсърди, че младоженеца не знае телефона на Изус, когато попитах с телефонния номер. И стана един скандал, на който ми стана неудобно. Най-сложната и торта представлява огромна топка, която трябвало да закарат с камион до ресторанта, а най-големият кошмар – да не сбърка името на дете върху тортата за рождения му ден. За всичко се доверява на екипа си. Нямам рецепта. Просто гледам да създам отношения помежду ни по-приятелски. Да няма тази граница между шеф и служител, защото колкото съм аз важна за тях, толкова са и те важни за мен. Нито те са нещо повече от мен, нито аз нещо повече от тях. Те знаят за моите проблеми, аз за техните проблеми. Просто сме си създали едно малко семейство. Най-трудно в този бизнес е намирането на качествени кадри. Подкрепа получава от Европа. Счетоводителката й я насочва към програма, която й помага да оборудва цеха си. С получените близо 50 000 лева успява да закупи 3 конвектомата за качествено изпичане на блатовете, 2 професионални миксера за по-лесно и бързо бъркане на кремовете и специален шкаф за съхранение на тортите. Използва ги всеки ден и е изключително доволна, че е разбрала за тази възможност. Тогава ми каза: има една подходяща програма за теб, за оборудване. Можеш да кандидатстваш, правиме ли го? И аз казвам: да, разбира се, защо да не пробваме да видим какво ще се случи. Оборудвах с съвсем нова техника, защото старата така или иначе вече беше си за смяна. И наистина много ми помогна това нещо, за да мога да се развивам. С годините създава и малка сладкарничка, в която клиентите да могат да опитат нейните торти. Разбрах, че трябва да имам лице, нали, няма как. Трябва да има някъде, където човек да дойде, да седне и да опита от нашите торти, не само да има доверие, че са хубави, да си ги поръча онлайн. Сега вече ми е малко. Хората няма къде да седнат, много често се случва някой да иска да седне и да няма място. В момента се оглеждам до ново помещение с градинка. Противно на очакванията, не иска бизнесът и да се разраства. Заради семейството. След 10 години иска да е по-спокойна и да има повече време за двете си дъщери и за съпруга си. В момента работя по въпроса, като може би не да раста, по-скоро да върна крачка назад. Не да търся клиенти, а с по-малко хора да изкарваш достатъчно, така че се чувстваш спокоен, без напрежение. Затова аз не искам да ставам голяма, а искам да ставам все по-спокойна и с повече време за себе си. Човек, когато осъзнае, че спорта е здраве, а не е просто визия пред другите хора, и когато това ясно се осъзнае, човек почва да спортува само за себе си, за да се чувства добре. Аз спортувам, за да имам хъс, защото когато отида на една тренировка и после отида на работа, съм много по-свежа, много по-тонизирана, с много повече енергия за работа. Запалена е и по колоезденето. Рекордът ти е 110 км за ден. И тук, както при сладкарството, всичко започва случайно.
Една сутрин се събудих и реших, че ми се кара колело. Влязах в една група във Фейсбук за колоездачи и написах на момчето да го попитам как се случват нещата, нали, дали ще мога да издържа тия 100 км, защото аз никога не съм минавала 100 км. Следващия ми въпрос към него беше откъде да си купя колело. Когато карам колело, това е момента, в който не мисля за нищо. Нито за работа, нито за децата, нито за семейството. Просто карам колело и си гледам пътя. Имам си едно любимо местенце, на което стигам с колелото. Това е едно езерце над Бистрица. Няма никой през седмицата. Там няма сигнал на телефона. Отварям една книжка, около 15 минутки си я почитам и се връщам с колелото, се спускам. И това си е моят момент, моето място. Сред природата Диана открива сладостта на живота. С новия сезон върху нейните торти разцъфват нови цветове и се появяват нови аромати. С дъх на канела и траен послевкус. Следващият път ще погледнем от древни наблюдателни кули. Ще пътуваме с френския писател Екзюпери, ще се поровим в затворнически писма и ще караме екстремно колело. Всичко това в природен парк на Сардиния. За още интересни истории последвайте ни в социалните мрежи и в сайта на предаването Европейци.